Здравей, това е нашия канал, каналът за идеи, на мен и моят партньор. Чата съм лично ще разберете в следващото видео. Може да кликнете отстрани някъде. Реших да направим този канал, просто защото е по-забавно да се записвам идеите по този начин, а пък е откровенно трудно и времеотнемащо да намираш химикалка или всеки път, когато имаш някаква идея, много по-лесно да изчакаш няколко дни да направиш видео и да забравиш идеята. Което разбира се не е това. Защо е черно-бяло? Черно-бяло е, защото не сме бедни студенти и нямаме пари за цветове. Може би следващите видеа нямаме да са вече така. Какво е важно за самите идеи? Важно за самите идеи е да ти дойде идея, което не е чак толкова лесно, понеже основно не зависи от теб. Зависи от целия да обикаляш около теб свят. Зависи от това с какви хора говориш, дали говориш с хора, дали четеш някоя книга, дали четеш книги изобщо. Дали правиш нещо, дали се занимаваш с нещо. Дори не може да не зависи от това, не знам от какво зависи, просто понякога ти идват идеи, понякога не ти идват идеи. И когато ти дойде някоя идея, ти се радваш, ако можеш да оцениш. Но дори да се радваш и дори можеш да оцениш, понякога просто не желаеш да запишеш, нямаш време да запишеш, не ти се занимава, което е просто грешно. Хората трябва да си записват идеите. И затова ние решихме да записваме нашите. Пък, какво пък толкова? Тук си направих списък, но пише някакви неща, които вече забравих, което показва, че човек трябва да си записва идеите на време. Защото в противен случай ще ги забави. Какъв е смисъл да си реализираш идеите? Смисъл да си реализираш идеите е да ги видиш реализирани. Идеите могат да бъдат пълен провал, могат да бъдат мигновен успех, но по-често те са просто нещо по средата. Те са просто нещо, което се случва и те са просто нещо, което човек няма представа как ще се развие. И като такова ти трябва да го отгледаш, ти трябва да го развиеш, което признаваме доста трудно и свързва с липсата на мързъл, който по принцип пречи. Въпреки че мързът движи света, което е вярно. Ето вчера разбрах какво е мързът за мен. Това е когато изпуснеш трамвая за малко, живееш по сред точно между две спирки, намираш се на първата спирка и предпочиташ да чакаш трамвая още 7 минути, защото не искаш да вървиш 150 метра на 3 градуса наклон нагоре, а предпочиташ да го вървиш надолу. Мисля, че това е пример как мързелът движи се, понеже заради хора като мен, хората си измисли трамваите, които придвижват много мързели хора като мен напред-назад. Това не звучи много добре. Току-що се штракнах с светкавица. Току-що се седнах с светкавица, да си направя снимка, вместо да пусна това клипче, а после, след като ми мина зрението, осъзнах, че записвам без лампа. Така че мисля, че е време вече да спирам и представям още 29 минути да едитна и да кача това клипче. Or the world to end. И може би не. Но, преди това само една задачка за теб. Коя бира е това? Ето, цветно. Искам бих цветове, за да ти помогна.